изчезвам от света. Ще се обадиш ли да изкрещиш: обичам те поне за тези думи две. Убивам аз, но ти за мене. На листа бял, че ще ти липсвам аз. Пиши ми и че ти е жал за нас. Пиши ми там, че искаш втори шанс. Кажи ми всичко, дето не можа на глас. На моята страна в леглото ти легни, щом къса се душата ти. Не ни е писано с теб, нали? Това с големи букви го пиши. Последно с Богом ти ми напиши. Ако ти кажат край, изгуби го, по теб се разболя. Ако ти кажа, че от утре аз изчезвам от света, ще се обадиш ли да изкрещиш: обичам те по